124 бензинов. Оплакват се от прегряване и не се включва перката. Перката на охлаждането. Проверим да и не е блокирала. Не е блокирала. Направим първоначална диагностика, сканираме модула. Тези модели при тези модели Citroen перката се задвижва от електронния модул на запалването. Както се видя, диагностиката показва, че вентилаторите за охлаждане работят. Проверим захранването на вентилаторите. Значи отстраняват се тук щифтовете. Се вижда. Това е вариатора. Забавната скорост. Модула за управление на бавната степен. Пробна лампа. Проверяваме. Напрежение липсва. Няма напрежение. Тук трябва да е постоянно напрежение. Таблото с бушоните в коша. След проверка на бушоните в табло 1 се оказа, че всичките са здрави. Табло 2 се намира зад екото. Трябва да се отстрани екото. Въпросното табло 2. Въпросния бушон е номер 1, 30 амперов. Той захранва вариатора. Оказва се, че бушон е изгорял. Ясно се вижда как бушона е изгорял.